Едно време научиха по безопасност, имахме безопасност на движението. Едно време имахме специален час, мисля, че беше всеки вторник. Първи час имахме безопасност на движението. Не знам дали децата вече го имат, но явно го нямат, защото просто всички пресичат, ще кажеш, че пешеходната пътека ги спасява. Те са безсмъртни на тази пешеходна пътека. Не знам как хората с какъв акъл пресичат пешеходната пътека, даже някои не се оглеждат. Даже дори да се огледат, просто имитират действия. Просто такива хоп, оглеждаме се и дори да има кола, която няма намерението да спре и те просто пресичат. Имам чувство, че просто хората или искат да се самоубиват, но просто да не е по тяхна вина и просто такива като ги блъснат, упс, те исках да стане, или просто нямат никакъв инстинкт за самосъхранение и си мисля, че когато го блъснат на пешеходна пътека, той в крайна сметка дори да го блъснат, той ще има някакъв плюс, че са го блъснали, ще вземи някакви пари, че са го блъснали. Брат, тебе ако те шибнат, вероятността да останеш после инвалид или даже да не си жив е много по-голяма, отколкото да вземеш пари от която и да е институция. Просто много редовно почна да се случва да виждам пешеходци, които просто не се оглеждат и просто стъпват на пешеходната пътека с такова самочувствие. Накрая всъщност изкарват шофьора виновен, защото не е спрял. Ама ако шофьора не може да спре безопасно, не знам защо пешеходеца все още си мисли, той е с предимство на пешеходната пътека. Каквото и да пише в закона, както и да е, дори да си стъпал на пешеходна пътека, не ставаш безсмъртен. Да, ако караме с 40 с 50, не винаги пак, ако някой реши, че се хвърли на пешеходната пътека и пак колата не е сигурно, че ще спре от 40 до 0 за много кратко разстояние, защото много зависи какви са условията по пътя и зависи какво състояние е колата. Разбирам, че всички трябва да имаме хубаво състояние на колата. Значи навънка е заледено. Зима е. Минус 5 градуса е в момента навънка. Ако капне какъвто и да е дъжд, той просто става на лед моментално. И все пак някои хора решават, че като видят кола, че намаля, не мислят, че колата всъщност не може да спре, особено ако е върху лед и пътя е заледен. Леда не прощава на никой. И накрая, в крайна сметка, ще излезе шофьора виновен, че пешеходеца не е сметнал като хората ситуацията, че може да мини. Колата имала намерение да спира, но просто заради пътните условия се е случило да не може да спре. И все пак, ако на пешеходна пътека не ви спрат до нулата или близко, или те не са близко до нулата, просто не минавай. Просто не минавай, брат. Няма смисъл да минаваш. Никога не знаеш кой може да не те е видял. На мен също ми се е случило да не виждам хора от колонката на колата, но докато не видиш, че шофьорът е отразил, просто не стъпвай на тази пешеходна пътека. Накратко, ако не видиш, че шофьора не е спрял напълно или почти да спре напълно до нулата, просто не тръгвай. Не си помисляй да минаваш по пешеходната пътека. Буквално ми се е случвало, имаш малко момиче с раница, сигурно се прибираше от училище, буквално не се огледа, само спря на пешеходната пътека, гледаше от другата страна, гледаше напред и просто по едно време и аз викам такъв, чака някой, смисъл, няма намерение да пресича, смисъл, ти седиш до пешеходната пътека, ама някакво не си се огледал и не показваш, че ще пресичаш от другата страна, просто гледаш от другата страна. По едно време просто реши да тръгне да пресича и разбира се, добре, че успях да спра, добре, че беше хубаво времето, че можах да спра и спрях точно на сантиметри от нея. И даже не се опърна
към колата. В смисъл, просто в момента, в който чу, че ми свирят гумите, просто така спря. И имам чувството, че чакаш, той беше някакъв suicide attempt. Просто спря. И като спря колата до нея, даже не се обърна, даже нищо, просто продължи по пешеходната пътека. Така че всички преди да стъпиш на пешеходна пътека, изчакай колата да спре. Просто помисли каква ще е ситуацията, не да си кажеш аз ще стъпя и той ще спре. Не, никога не знаеш той дали ще спре, защото нито го знаеш какъв шофьор е, нито го знаеш дали те е видял, нищо не знаеш. И все пак колата е по-тежка от тебе и най-вероятно ако те удари, ще имаш много лоши последствия. А пък специално за бабите, моля ви се спрете да се приказвате по пешеходните пътеки, отдръпнете се малко така деликатно, хората да не си мислят, че пресичате и си говорите колкото искате. Той се отнася за абсолютно всички, не само за бабите.